Един от най-атрактивните щандове на тази годишното изложение Агра безспорно беше на младата фирма Green Ground. Фирма Green Ground е специализирана в предлагането на иновативни продукти в областта на торовете и почвените подобрители. Към момента предлагаме над 30 продукта, като фирмата постоянно обновява и разширява тази гама. Представители сме на две компании. Едната е полска, Ecodar Pol. Те са лидер в производството на органични торове в Полша. Като основните ни продукти са два. Единия е жив хумус или хумус актив, течен почвен подобрител, който е жив. В себе си съдържа 55% хумусни киселини, микроорганизми, бактерии, гъби, микро- и макроелементи. Хумус актив повишава способността да се натрупват хранителни вещества в почвата, стабилизира почвеното pH, регулира концентрацията на хранителни вещества, а растенията, които растат в почва, третирана с хумус актив, се развиват по-бързо, по-здрави са и произвеждат висококачествена реколта с висока хранителна стойност. Един литър хумус актив съдържа толкова хумусни киселини и положителни микроорганизми, колкото в няколко тона органичен торт. На практика може да се приеме, че 2 литра от него могат ефективно да заместят минимум 1 тон оборски тор. Другия продукт е гранулиран почвен подобрител, който съдържа 65% хумусни киселини, микро- и макроелементи. Плонар Актив е високо ефективен органичен гранулиран тор, който подобрява почвената структура, задържа хранителните вещества и намалява необходимостта от влагане на минерални торове до 50%. Освен това, подпомага растежа на кореновата система за по-добро изхранване на растението. Органичните почвени подобрители са приложими при всички растителни видове, плодове, зеленчуци, селскостопански култури, декоративни растения и зелени площи. Благодаря на нашите български партньори за добре свършената работа, за положените усилия и отличните резултати, постигнати след употребата на нашите продукти. Много сме доволни от това, което прави Green Ground за налагането на нашите торове в България. В рамките на Агра от Green Ground представиха и един наистина революционен продукт. Представители сме и на немската фирма BS Solution, която предлага иновативни продукти на базата на нанотехнологии. Основният продукт, който представихме на Агра, е продукт със съдържание на сребърни наночастици, който увеличава имунитета на растенията, циркулира в тях, като убива бактериите и има фунгицидно действие. Това е минералният тор Agro Argentum. Той е приложим за всички видове култури. Продуктът има три компонента – минерали азот, фосфор и калий, сребро и тройно дистилирана вода. Освоявайки се от растенията, препаратът подобрява фотосинтезата, стимулира ги да произвеждат фитоалексини, които увеличават имунитета им. В рамките на изложението от Green Ground представиха своите иновативни продукти на специална пресконференция в присъствието на фермери и представители на научните среди у нас.